Вълшебни възглавнички. Подводната библиотека. Една ранна сутрин Спонж Боб стоеше в кухнята на Крастия краб и бъркаше тесто за бургери. Нещо липсва, може би щипка магия, замисли се той. Тогава си спомни за старата легенда, която беше чул от една възрастна рибка. Дълбоко в океана съществувала подводна библиотека, където книгите оживяват и разкриват тайни, които не могат да се намерят никъде другаде. Спонж Боб веднага извика Патрик. Патрик. Открих мисия. Трябва да намерим подводната библиотека. Ох, ще има ли сандвичи вътре? Попита сънено Патрик. Не, книги, отговори Спонж Боб. Добре, ама ако изгладнея, ще ям кориците. След дълго плуване през коралови тунели и мрачни пещери, двамата приятели стигнаха до огромна каменна врата. На нея бяха изписани златни букви. Влез само ако вярваш в чудеса. Спонж Боб сложи ръка на вратата и тя се отвори сама. Вътре пред тях се разкрила гледка, която спря дъха им, книгите не стояха по рафтовете, а плуваха във водата като медузи и светеха в различни цветове. Някои пускаха мехурчета, други пееха, а трети разказваха истории сами, докато плуваха около тях. Уау! Това е като аквариум, пълен с приказки, възкликна Спонж Боб. Аз искам книга с картинки на понички, каза Патрик. Изведнъж към тях доплува библиотекарката Октавия, стара октоподка с очила и дълга перушинена перка. Добре дошли, пътешественици. В подводната библиотека всяка книга е жива. Но помнете, те избират своите читатели. Спонж Боб се протегна към една книга с рецепти. Тя изведнъж се отвори сама и започна да шепне. Добави щипка радост, една усмивка и лъжица приятелство, и всеки бургер ще стане съвършен. О! Това е най-добрата рецепта, възкликна той, като записваше внимателно. Патрик пък хвана една пухкава синя книга, която веднага започна да го люлее като възглавница. След минута той вече хъркаше. Изглежда, че твоят приятел е избран от книгата на сънищата, усмихна се библиотекарката Октавия. Докато разглеждаше залата, Спонж Боб видя и други чудеса. Една книга пират пускаше мехурчета във формата на съкровища. Друга, с форма на морска звезда, разказваше приказка за герой, който приличаше много на Патрик. А най-голямата книга висеше в средата на залата и разказваше цялата история на океана, от първата капка до последната вълна. След дълго време библиотекарката се приближи и тихо каза. Сега е време да се приберете. Но не забравяйте, всяка книга, която сте чули днес, вече е част от вас. Спонж Боб събуди Патрик и двамата излязоха навън. Докато плуваха обратно към Бикини Ботъм, Спонж Боб прошепна: знаеш ли, Патрик, научих нещо важно. Истинската тайна на перфектния бургер е не в краставичките или соса, а в усмивката, с която го приготвяш. Патрик отвърна сънено: мама, аз научих, че книгите са вкусни възглавници. И двамата избухнаха в смях, а вълните сякаш им пригласяха. Абонирайте се, ако искате да правим още такива видеа. Лайк за нас, ако сте харесали това видео.